Уважаеми господин Председател, госпожи и господа народни представители! Обсъждаме първа точка – прекратяване пълномощията на народен представител колегата Александър Тодоров. С такива казуси в предишни народни събрания сме се сблъсквали. Имаше дебати дали изобщо да се коментира оставката, дали да се гласува за или не. По принцип това е волеизявление на нашия колега, който казва: не желая от тази дата да бъда народен представител. Но, уважаеми господин председател, обръщам се лично към вас. Когато всички бъдем избрани за народни представители, а последната дата беше 14 ноември, от самата дата на провеждането на изборите ние се водим като избранници на народа. Идваме в тази зала, полагаме клетва пред най-големия, най-висшия закон в страната – Конституцията, и казваме, че ще спазваме законите на страната и във всичките си действия ще се ръководим от интересите на народа. До тук добре. Дали колегата се е ръководил от интересите на народа, е отделен въпрос. Господин председател, когато ви избирахме за председател като пръв сред равни на Народното събрание, малко или много народните представители се ръководиха от вашата автобиография. Вие сте юрист, т.е. с юридическо образование, имате познания в областта на правото и мога да кажа, знаете кое е правилно или не. Като стожер на парламентаризма, вие трябва да следите много точно и ясно какво се случва в Народното събрание, как трябва да се спазват законите, кога трябва да прекъсвате народен представител, да бъдете абсолютно толерантен към всички и равен пред закон. Ако следваме Конституцията и се уповаваме на Конституцията, народният представител Тодоров има пълните основания. Но, господин председател, тук има престъпление по смисъла на закона. Документ с невярно съдържание, отказан акт по вписване и решение на Софийски градски съд, за да не се впише колегата като директор на спортния тотализатор. Задавам въпрос към вас. Вие, като представляваш Народното събрание, дали си направихте труда тези документи да бъдат сезирани към прокуратурата? Ако вие тази стъпка сте предприели, ние може да освободим колегата. Не защото той е направил волеизявление, а защото е сезирана прокуратурата, защото има престъпление. Това го казвам с най-високата степен на уважение. Защото както министър-председателя, така и новите почтени народни представители искат да внесат нов смисъл в думата народен представител. Ако това са деянията на новите почтени народни представители, оставям на българското общество да прецени как трябва да се подхожда към съответните политически формации и народни представители от тук нататък. Но това не е прецедент в неговите действия. Обърнете внимание, 45-то Народно събрание. По невнимание колегата беше пропуснал да се отпише в 30-дневния срок от управителното тяло на голямо предприятие. Така че, дали това са прецеденти в неговите действия, дали някой не му е казал, отново оставям на обществото да прецени. Затова, уважаеми господин председател, хубаво е да чуем. На база всички действия и деяния и престъпления по смисъла на закона, който е извършил колегата, вие като председател на Народно събрание, дали сезирахте или дали ще сезирате прокуратурата за това, което е направил колегата? Благодаря. Господин Ибрямов, не съм предприел до момента никакви действия, каквито